Клип номер 2. Магистралата на мравки. Отворя филмите. Сега разкажи за как е днеска движението. Колега Озунов, ще я каже ли? Мъчница разни работи. Да, примерно тежкотоварни мравки. Да. Има в лявата лента, затова по-малките, които са посока гората. Или джунглата, да я знам. Така добре звучи гората. С дивия лук. На дивия лук. Да, точно. Ако не е див лук, не е също. Могат да заобиколят по дясната лента. Дясната, да. Някои предпочитат скалите. Да. Става объркване на трети възел. Там има и мравуници заради жилищния комплекс. Какво става, брат? Тук влизат на работа, гледай. Виж, тук един дебен бръмбър. Това е микрорайон Бръмбъра. Микрорайон Бръмбъра. На микрорайон Бръмбъра се усилва дейността при придошлите от район Дом. Така са циганите малко тия мравки, бе, са черни и няма да място. Но яко го каза, брат, няма изкъртима. Тук горе също има някакви планински мравки, които... Те са планински. Не, виж, те са малко те са по-нависоки. Те са алпинистски мравки. Моля. Те ходят по-нависоко, защото вижте. Бръмбарите. Охо, ще им бръмбър. Много бръмбари. Да, значи тук като цяло района е бръмбарест. Много са шият сега бръмбарите. О, гледай, брат, тук гледай какво става, тук още един бръмбър. Да. Тук много бръмбарест. Ако се и тия ще почват. Яко е, брат ми. Тук, какво става? Я само филмите. Как са насам филмите? Тук някъде тези... Движението е спокойно, продължава през гората на дивия лук, като всеки мъкне товар, който какъвто е наел към мравуника и се връща в посока лавината. Да. Лавината. Тук някои са се качели на по-нагоре, може би търсят. Където в търсене на нещо. Да, са го намерили, да. Там са вече микромър. Тук виждаме една муха. Един самолет след малко ще излитне. Гледай. Точно така, самолетът излита на Бойко Борисов, той е педерас. Просто не мога да кажа. Да, той беше, да. Аз му викам да видим, той вика летим, виждам, той вика излитам. Викам, това. И така, тук някакви камерки също правят филми. Чакай, че го забравя, кръста оператора. Леко кръста, оправихме се. Тук има много красиво такова. Да. Това. Това е ново растение. Много растение. Това е еголистен чайник. Чайник, много. Това е рядко растение, но еголистен чайник помага за много... На скала. Помага за много болести. Кои болести помага, кажи? Еголистният чайник помага за намаляване на чревния тракт. Черният тракт, да, кажи. Силен антиоксидант. И използват корените му, които те са микрограмове от основата на цялото растение, което е милиграмове. Да. И се събират в продължение на 20 години, примерно, за да се направят една отвара. Баси рекламата. Продуктово позициониране. Много. Само тук да не сте в някой филм. Как върви тук филмите, да? Добър ден. Тук два бръмбъра. Ето ви, брат, виж, те се срещат. Има бой. Почнаха се. Така ли се ръмбат? Знаеш как се шият се. Ама точно по това време ли? Всяко. Гущер. Къде е, брат? Ако имах такова, щях. Къде е, брат? Да! Кой да ви да гущера, браво? Те се почнаха тук на филмите. Скажи тук... брат, гледай сега какво ще направим. Той бръмбър ще го качим ей тук. Бръмбър качи се тук. Бръмбър. Не, как може тук ще тук. Оп. Някак сам не е спа.
Виж. Виж съм тук, какво прави, как е? Аз викам, значи, дошла на къде, спам се. О, ти Георги, ти се опази, мислим, че друг. Тук доближих две брата, ама тази се прави интересна. Не би се ги снимаш, вече. Но не бе, то брат... Знаеш някой да са на две сей така над глава са и... Какво става? Почвайте се, брат ми. Оле. Тук е презерватив, не, камък не е. Но това по-мъкне. Ще малко филм да направим. Ма всеки който ходи на тази така, има такива деца. Гледай, брат. Гледай. О, тук малко припясте, брат. Тук виждаш стана задръстване. Ма на тази е стана лош. На коя? На тази мрак. Как ще разбера така? Защото се връща, пък не носи абсолютно нищо. Да. Тук има огледало, виж. Тук всяка носи забележи. Брат, виж тук ги сканират като ми дал. Като с такова имат баркод. Не, по-скоро тук. И това го нарисувах. Така, да. Виж колко им е трудно. Много ще направи пътна отсечка. Срутих мост. Колкото не мога да скочат, бе. Не знам да си скажеш. Не, ти е стоварено малко турмът. Бе, има много детската да. А тая какво? О, тая на разходка. Чт! Майка ти шейба. Връщай се. Не, тя ще хване това да го носи. Браво. Гледай. Супер. Хей, предприем. Чива така, не. Супер. Мърдай. Бах си дилата мравка. Виж как е така. Айде да сега. Кой го гледаш? Тая ли бе? Гледам мравки са никакви върти. Само танто дразно майка шейба. Направо кавац прави. Те бягат от теб. Може да отрепиш. Колко си глупаво парче. Оп. Ай, чао. Друга. Не, бе, чай да видим филма сега как продължава тази път. Развиване в третия сериал. Къде не я виждам аз? Тук. Опа. Почувства се в опа. Филм опа. Тъпа работа. Опа. Малко специални ефекти. Ще да видиш ли можем. Сега ще срещу някаква мразка цел пъти. Так ли ще тормозиш ли? Не се поддава този път на Сега всеки момент трябва да свърши видеото. За последен път да покажем така общ план тук всичко. Значи тук магистралата. Това беше един филм за живота в деня на мравките. Така, живеят мравките в тяхния ден.
Както винаги те се трудят. Усърдно.